НАК подкаст, представен от WA Time. Здравейте, днес наши гости са госпожа Людмила Волов и ученичка от 11 Г клас. Здравей, представи се на нашите слушатели. Здравейте, казвам се Дарена от 11 Г класа и за мен е голямо удоволствие да участвам във вашия подкаст. За нас също. Нашият първи въпрос към теб е: ако трябваше да напишеш песен за един от изучените досега автори, как щеше да я създадеш? Аз лично не бих писала песен за някой от изучените автори. По-скоро на мен е по-интересно да пиша по техни текстове. Но ако трябваше все пак да избера някой от изучените автори, може би бих се спряла на Пейо Яворов, защото той има много интересна биография и мисля, че има доста какво да се напише за него. Нашия втори въпрос към теб е да ни разкажеш за някоя интересна случка от сцената или такава ситуация, в която те накара да се чувстваш по по-интересен начин. Непрекъснато се случват различни неща. Винаги преживяването на сцена е различно. Аз в момента не мога да се сетя за нещо конкретно, което е забавно. За мен е много ценен контакта с хората, които са пред сцената, зад сцената, и винаги имам какво да науча от тези ситуации. Но наистина в момента не мога да се сетя за нищо конкретно, което така да разкажа забавно. Благодарим ти, Дарена, за участието. Здравейте, госпожо Волов. Споменавали сте, че сте изучавали биология. И нашият първи въпрос към вас е: какво ви вдъхнови да започнете? За биологията ме вдъхнови това, че бях в Германия и правих една преквалификация към за Fernentsorger. Тази професия изисква изучаване на химия и биология особено, и оттам просто се роди голямата любов към биологията. Представете си, че имате супер сила и може да направите всяко нещо реално. Нашия втори въпрос към вас е: какво ще направите с тази супер сила? Първо, аз съм майка на 3 деца и знам не само от новини, че просто така съм се интересувала, че страшно много деца на този свят страдат. Това според мен не би трябвало да се приеме. Затова, ако имам някакви супер сили, ще направя всичко възможно, за да няма такива страдащи деца, по каквито и да е причини, дали децата да са гладни, жадни или някакво насилие да се получава, да страдат от насилие в семейство или в околната среда. Това е. Благодарим ви, госпожо Волов, за участието. Тази седмица нашия въпрос към вас е: бихте ли убили за любим човек? И разбира се, както винаги, може да споделите вашия отговор с класа си или да намерите нас лично. Бъдете подготвени за всичко, защото следващия може да е един от вас.